Томаш, каква е оценката ви за подготовката на тима? Доволен ли сте от свършеното? Вече предстои първият двубой с Черноморе, буквално утре. Наистина, всички чакаме така с нетърпение да започнете мачовете, да сега бяхме така в подготовителен период. Доволни сме, да, наистина, момчетата вече втора подготовка водим заедно. Мисля, че се сработват някои неща по-добре. Естествено, винаги има какво да се подобрява, какво да се изисква. Стремим се към това, но в крайна сметка сме доволни, че започват вече и мачовете, защото всичко това, което правим, тренираме и искаме по време на тренировъчен процес, в крайна сметка трябва да се вижда в официалните двубои. От тази гледна точка се радваме и ние, и футболисти, чакаме с търпение да започват мачовете, за да видим това, което го тренираме, дали вече наистина може да го пренесем на официален мач. В контролните срещи, които отбора изгледа с доста силни съперници, използвахте различни варианти в играта, използвахте всички налични футболисти. Доволен ли сте от видяното и има ли конкуренция в отбора според вас? Да, мисля, че конкуренция има. Доволни сме от някои хора. От някои хора очакваме повече, знаем, че могат повече. Искаме повече от тях. Други хора не се представяха на нужното ниво. Разговаряме с тях. Може би тях, както казвам на футболен жаргон, ги мачка конкуренцията, но конкуренцията така създава качество и ние сме длъжни да създадем на всеки един футболист конкуренция, за да може да бъде той на 100%. Добре, оценката ви за новите попълнения, трансферите, доволни ли сте от тази гледна точка? Да, знаете, при нас нямаше големи така изходящи и входящи трансфери, но това е нормално. Зимният трансферен прозорец е много труден. Лятото привлякохме доста футболисти като количество. Надявам се, че и вярвам, защото сме ги привлекли, че тези трима души, които привлякохме, ще дигнат качеството на отбора. Предстои матч с Черноморе, очакванията ви за този двубой? Труден матч, всеки един матч е труден. Черноморе е така един традиционен труден съперник за Берое, а не само за Берое. Във Варна се играе доста трудно. Спомня се Лудогорец, как играха там. ЦСКА победиха в последната секунда. Приемаме го така с желание, амбиция да отидем, да се наложим, но естествено знаем, че и съперника е така доста добър съперник, с доста добър треньор. Според мен ще стане добър двубой. Доколко е важен този матч за класирането според вас? Така по медиите доста хора твърдят, че едва ли не при победа Берое е сигурен в топ 6. Така ли смятате ви? Аз винаги съм казвал, малко по-различно разсъждавам. Да, наистина е важен матч, но всеки един матч е важен. Всеки един ден е важен, всяка една тренировка. Да, тук вече се дават точки. Това е разликата, може би, в България. Прекалено голямо внимание отделяме на това нещо. Вкопчваме се и спускаме цялата картина. Да, точките са важни, но важно е как ги постигаш. Защото ако започнеш да ги постигаш по начина, по който искаш, с стил, с начин на игра, с надиграване, с по-добро позициониране, това няма да ти носи само точки в този матч, ще ти носи точки в следващия матч. И ако не вземеш някой път точки, това не е проблем, защото следващия матч знаеш, че ти пак ще се надиграеш с противника. Ако просто тренираш заради едни точки, няма да има бъдеще, няма да има надграждане. Във времето говоря. Да, за момента, може би. Така че важни са точките. Имам едно на ум, особено аз и то от последния официален матч, който изиграхме. Надявам се да съм се променил, да съм го предал на момчетата, но искам да спечелим мачовете си по начина, по който тези момчета могат. Наистина те могат. И накрая, Кохе Като е наказан, други проблеми в състава има ли преди мача с Черноморе? Да, Като е наказан, Караченаков така не е по начин, по който искаме да бъде, има лек проблем, Видално също се оплаква, има проблем. Днеска след тренировката ще решим с каква група ще пътуваме за мача Черноморе, но не трябва да се оплакваме, затова има достатъчно футболисти, които тренират всеки ден, които в така по-добро функционално спортно-технически и тактически качества и на ниво, той ще излезе мача. Благодарим, успех!